Здравейте, вие гледате Аз обичам новини, аз съм Боряна Цветкова. Съвсем в началото на учебната година, когато родителите търсят учебници, допълнителни помощни книги и сборници за учениците, решихме да ви покажем още един начин, с който може да привлечете детето към знания и умения. Това са образователните игри. Една такава създадоха и екипът на Сдружение Азбукари. Вижте! Цвети, в началото на учебната година реших в това предаване да покажем нещо интересно на децата и на родителите, с което хем могат да се забавляват, хем да се обучават. Какво представлява Букварино? Букварино е новото вълнение и новата страст на Сдружение Азбукари. Един млад и доста амбициозен екип сътвори този образователен проект с името Букварино, с задачата да накараме родители, учители и деца да се забавляват много емоционално, подреждайки букви от българската азбука, занимавайки се с историческите личности от българската история и изобщо едни интересни мигове да прекарват заедно в време, в което всички членове на едно семейство са разпръснати, обзети от много работа, много динамика, различни занимания. В един момент тези хора да се съберат на една обща маса, да разиграят бяло, зелено и червено букварино, които са трите стратегически нива на тази игра, да позабравят малко компютрите, да се измъкнат от обстановка на тази понякога самотно занимание и да общуват повече с близките си. Защото при общуването и комуникацията с родителите, с учителите се създават наистина забавни ситуации, в които децата могат да научат нови и нови неща за български език и българската азбука. Букварино се състои от 60 карти за игра, две карти ключ, които са изключително важни в разиграването на нивата, като всяка карта има свое буквено значение. Спряхме се на 60 исторически личности, които да презентират и да представят буквичка от българската азбука. Ето защо тези карти влизат в употреба чрез играта за съставяне на определен обем от думи, които, разбира се, стратегическите участници имат възможност да подреждат колкото се може повече на базата на своите богати познания по български език, защото колкото човек разполага с повече думи в своя богат речников запас, толкова по-сигурно е той да бъде победител в играта и, разбира се, да предизвика, бих казала, до някъде зависта на другите участници в групата от 4 човека. Айде, започва раздаването. Раздаваме по една карта на всеки от играчите до общия брой 6 карти. Останалата част от картите се оставя като талон по средата на масата. Наред е Маргарита. Играта започва човека, който се намира до този, който е раздавал картите. Естествено, Яна ти наднича в твоите карти. Хубаво е да си ги криеш. Възможностите за образуване на дума в някои случаи са големи, понякога малки. В повечето от случаите, колкото по-богат е речника на един човек, като речников запас, толкова по-голям шанс е той да състави думичка. А може ли да бъде трибуквена? Може да бъде трибуквена. Защото така като гледам, аз една трибуквена намерих. Най-късата думичка може да бъде от 3 букви. Зло. Браво. Сега съм аз наред. И тегли от талона толкова карти, колкото е самата дума. Тя остави дума с 3 буквички и взима съответно от голямата колода 3 карти, за да попълни тези, които вече оставила пред себе си. Сега ти ли си? Сега съм аз наред. И първото нещо, което ми хрумва, е да образувам дума век. Век, това е моята дума. Оставям 3 карти и взимам отново 3, за да попълня моите общо 6 карти. Хубавото е, че в един момент картите стават повече и разнообразни, защото те се въртят в кръг. Тези, които отпадат, после ще влязат в замен като употреба или следващия събеседник, който играе. Така че в някакъв момент интригата става много голяма, тъй като не всеки вече ще може да съставя думи. Аз образувам думата щурче. Яна, между другото, е най-добра жокер. в тази игра. Къде намери толкова Винаги много букви? имаме в комплекта 2 карти ключ, които заменят всяка една буква в българската азбука. Да. В случая аз се използвам за Р и образувам думата щурче. Щурче. Колкото по-дълга е думата, толкова повече точки. точки ще спечели тя.
Най-характерното за тази игра е, че тя е многофункционална. Тоест, какво представлява тя? Тя е един своеобразен пътеводител, който разхожда децата и възрастните, включително и съдебрите на българската история. Отделно от това ги занимава с българската азбука, държи под внимание верния правопис и верния правоговор и насочва вниманието към 3 игри, които са, освен забавни и увлекателни, те стимулират децата да научават характерните неща за всяка една личност много бързо, много динамично, без да пропускат или да пълнят главичките си с излишна информация. Преди години, знаеш, поне аз имах такива случаи, когато бях ученичка, много често учителите ми изпитваха по този начин. Цвета, стани на дъската. Говори по урок 4.3. Изпитвах ужас да говоря за урок 4.3. Защото не може в съвременното образование да говорим за точка 4 и урок 3 или обратно. Да говорим изобщо за точки. Децата трябва да бъдат развивани чрез своите способности и таланти. Много често децата правят грешки, когато ги попитаме кой е този човек на тази личност и скрием наименованието. Децата не винаги могат да отговорят. Повечето от тях за наша радост се опитват да научкват и оцелват. Калинче, кажи ни, каква карта държиш в ръката си? Кой е това? Васил Иванов Кунчев. Ти какво знаеш за него? Васил Иванов Кунчев, той е роден в град Карлово, бил среден наръст, имал сини очи и руса коса. Ти много знаеш. За какво се е борил? Борил се е за свободата на България. За други проекти, свързани с образованието, ще си говорим утре, веднага след централната ни емисия "Хубава вечер" с програмата на TV7.